Здравейте, тут търсачи, отново се пускаме на реката. Днешното видео мисля да направя две неща. Първото е да проучим района около мен, а второто е да видим кой ще вземе уличето от предишния епизод. Като план мисля да взема проби от двата бряга и да се възползвам от ниското ниво на водата, да се опитам да намеря подложката в коритото. Ще вземем проби от коритото, разбира се, но целта ми е да стигна до скалата отдолу. Така че да започваме с първото работата, а след това удоволствието. Сега ще ви покажа и какво ме доведе точно в този район. След като ги забелязах тези медни минерализации, се поинтересувах и забелязах, че в миналото е имало доста минна дейност. Са документирани минерализации както на мед, така и медно-златни. Сега идеята ми е да разровим малко в коритото на реката, да видим какво има. Започваме първо от брега. Тук тия коремища ми се струват интересни. Има една златинка. А, не две са. Две са много мънички. Въпреки че са само две златинки, наличието на злато още в първия леген е добър знак. Просто трябва да намерим местото. Като продължаваме.
Лиген номер 2 от другата страна, от дясната страна. Няма никой. Много малко магнетит. Ще взема още един-два от тук. В малко по-голяма дълбочина е там в вирчето. И след това ще си търся място да слезна по-надолу в реката. В самото корито. Не, и тук няма никой. Така, имаме първо добро развитие. Значи на около една лопата дълбочина вече се променя, минерализацията се променя доста. Има едър магнетит и това мисля, че е рутил, ако не се лъжа. Не се вижда хубаво. Което е добър знак. Така че продължаваме надолу.
Ето го. Бата Златко се показа. Добра златинка. Те са две. А тая е парченце. Това е добър знак. Лошото е, че доста дълбоко. Може би 60 см. Обаче е така, човек като намери и е много готин. Аз не съм тук дошъл за добив. Просто исках да проверя тази моя теория. И като че ли се оказва вярно. Но това е много добро парченце. Въпросът е, че над него има страшно много материал. Страшно много. Има големи набити камъни, набити. Материалът е рехав и лек. И явно златото лесно стига до подложката. Откъдето как ще се вади, не знам. Може би трябва да се разчиства горната част и да се работи само долната, защото в горната част няма абсолютно нищо. Но и останалите минерали показват подобно поведение. По-тежките минерали са се сбили надолу, а пък отгоре няма абсолютно нищо. Сега ще хапна нещо набързо, после ще се възползвам от изкопаната дупка да взема още няколко проби. Ако може да извадя някоя златинка. И след това се захващаме да видим кой ще вземе улия. Тръгвам си с 4 златинки тук и една доста голяма дупка да ти изкопах. Но целта беше съвсем друга. И така. Отиваме на компютъра да видим кой ще вземе уличето. До след малко. Направо сядаме на програмата и пускаме да видим кой ще е печелившия коментар. Това е името на печелившия колега. Колега, честито, със здраве да си го ползваш. В описанието на канала има линк към Facebook групата, където можеш да пишеш, за да уточним как да ти го пратя. Сега ще ти пусна един коментар да получиш известие в YouTube също. На всички останали колеги пожелавам успех и до следващия път.